Ежедневната борба с косата, нека си признаем, може да бъде абсолютно изтощителна. Толкова много време, енергия и средства отиват в непрестанни опити да се окрутят онези бързо омазняващи се корени, да се съживят сухите краища или просто да се успокои този вечно раздразнен скалп. Всички сме минавали по този път. Целта на днешната ни експертна консултация обаче е да предложи реални, научно обосновани и най-вече работещи решения. И за да го направим, ще трябва да направим нещо много важно – да изместим фокуса изцяло от самата коса и да погледнем към истинския източник на проблема, а именно кожата на главата. Добре, нека направо скочим в може би най-задавания въпрос. Интернет пространството буквално прелива от съвети как трябва да тренираме косата си, създавайки някакви супер строги графици за измиване. Но истината е, че това е абсолютен мит. Реалността напълно разбива тези очаквания, защото просто не съществува универсално магическо число. Няма перфектна честота на миене, която да работи като с магическа пръчка за всеки един човек. Ето как ще протече днешният ни анализ. Ще подходим методично и ще разгледаме 3 напълно различни профила на скалпа. Ще започнем с мита за миенето и основната причина за проблемите, след което ще изградим 3 конкретни стъпка по стъпка протокола за натурално лечение – замазен, сух и чувствителен скалп. Накрая ще завършим с един изключително важен съвет, който обобщава всичко. Да започнем с първата част – митът за миенето и къде всъщност се крие коренът на проблема. Тази концепция блестящо илюстрира същинската парадигма в правилната грижа. Толкова много хора искрено вярват, че ако просто стиснат зъби и следват някакъв чужд график за миене, косата им магически ще се адаптира. Но вижте, косата е просто крайният резултат. Помислете за това като за градина. Косата е растението, а скалпът е почвата. Ако тази почва не е балансирана, ако е прекалено суха или подгизнала, растението ще страда независимо какво показва календарът на стената ви. Ако основата не е здрава, буквално няма как резултатът да бъде красив и жизнен. И тук идва един много интересен момент. Понятието мръсен скалп често се бърка просто с визуално мазна коса. Но в действителност картината е много по-дълбока. Става дума за сериозно физическо блокиране на самите фоликули. Там се натрупват остатъци от сухи шампуани, лакове, мъртви кожни клетки и втвърден себум. Цялото това нещо създава една непробиваема бариера. Именно заради нея, дори да инвестирате в най-скъпите, най-премиум серумите за растеж, те остават напълно неефективни. Активните им съставки просто стоят на повърхността. Те не могат да проникнат през този слой, за да стигнат до корена, където всъщност трябва да работят. Преминаваме към втората част. Нека разгледаме специфичната стратегия за справяне с мазния скалп. При този тип профил симптомите са повече от ясни и, нека си го кажем направо, изключително изнервящи. Омазняването е видимо още на първия, максимум втория ден след измиване. Обемът в корените изчезва почти мигновенно, а косата създава едно постоянно неприятно усещане за тежест. Това е профил, при който фоликулите буквално се задъхват от свръхпроизводството на сибум. Да оформиш прическа и да я запазиш свежа през целия ден тук се превръща в истинска мисия невъзможна. О, да! Това изречение. Това е, може би, най-често срещаната и категорично най-контрапродуктивната грешка, която хората с мазен скалп правят. Насилственото разреждане на измиванията няма да тренира кожата ви да произвежда по-малко мазнина. Напротив, пропускането на необходимото почистване води до още по-тежки натрупвания около фоликула. Този излишък от себум се превръща в перфектния инкубатор за бактерии, предизвиква възпаления, сърбеж и в крайна сметка драстично забавя здравословния растеж на косама. Просто не го правете. Правилният подход тук изисква по-често, но най-вече абсолютно правилно измиване. Ето го натуралният протокол в 4 стъпки. Стъпка 1 – детоксикация чрез пелинг за скалп с АХ киселини и върбова кора. Защо точно АХ? Защото те нежно разтварят онзи втвърден себум, за който говорихме, без агресивно да жулят кожата. Стъпка 2 е дълбокото почистване с твърдия шампуан ментол с балтийски бори хвощ. Тези съставки са фантастични. Те охлаждат, освежават и естествено регулират масните жлези, което реално ще удължи времето между измиванията.
Третата стъпка е впръскване на хидролат билков баланс директно в корените, за да поддържате свежа среда през целия ден. И финално, нанасяте балсама косата на Вероника строго и само по дължините. Това е ключово, за да запазите обема и да не отежните току-що перфектно почистените корени. Част трета. Време е да обърнем внимание на сухия скалп и нуждата му от нежно възстановяване. Отиваме в другата крайност – сухият и дехидратиран скалп. Тук подходът е коренно различен. Индикаторите контрастират силно с мазния профил. Имаме видима сухота, която много често е съпроводена от едно фино, некомфортно лющене. И знаете ли, много хора бъркат това с класически проход, а всъщност е просто жадна кожа. Най-характерно обаче е онова неприятно физическо усещане за болезнено опъване, особено веднага след баня, когато сте използвали агресивни продукти, които са отмили и малкото останала защитна бариера. И тук идва голямата грешка при този профил. Много хора си казват, щом водата и шампуанът ме изсушават, просто ще спра да се мия толкова често. Това е огромна заблуда. Да, сухият скалп действително трябва да се мия по-рядко в сравнение с мазния, но в никакъв случай не бива да се оставя непочистен. Мъртвите клетки продължават да се отделят ежедневно. Ако не бъдат отмити, те отново ще запушат фоликулите, създавайки бариера, която ще блокира всеки един хидратиращ продукт, който се опитате да нанесете след това. Протоколът за сух скалп се фокусира върху нещо много специфично – максимално щадящо измиване и дълбока реставрация на липидния слой. Започваме с твърдия шампуан, безсмъртниче и антироба. Тези съставки са създадени специално да доставят богата хидратация още докато се къпете. Следващата стъпка е активиране чрез натурален серум за скалп, който да стимулира растежа. И обърнете внимание, изключително важно е този серум да се прилага само върху току-що измита, чиста кожа, за да могат активните вещества да си свършат работата. Протоколът завършва с една истинска спасяваща прегръдка за косата, маската борити и кокум по дължините. Тя играе ролята на щит, изглажда косама и буквално запечатва ценната влага вътре в него. Част четвърта. Чувствителният скалп и изкуството на успокояващата грижа. Това, приятели, е може би най-предизвикателният профил за овладяване. Високочувствителният и силно реактивен скалп. Тук всяка грешна стъпка води до незабавен дискомфорт. Симптомите са не просто фрустриращи, те често са чисто физически болезнени. Говорим за упорит сърбеж, зони с видимо зачервяване и изключително бърза негативна реакция почти веднага, след като сложите нов козметичен продукт от масовия пазар. Кожата буквално ви крещи «спри». И основният тригер за тези болезнени обострявания – употребата на онези универсални, агресивни шампуани от супермаркета, които са пълни с сулфати, парабени и силни изкуствени парфюми. Когато защитната бариера на кожата вече е компрометирана, използването на продукт етикетиран за всички типове коса е най-бързата рецепта за тежка алергична реакция. Просто не си струва риска. Нека да видим как се изгражда един адаптивен и хипоалергенен протокол за този тип скалп. При почистването имаме избор, който зависи от специфичния проблем. Твърдия шампуан Сейнт Тома е абсолютно перфектен при чувствителност, комбинирана с косопад, защото укрепва корена, без изобщо да дразни нежната кожа. От друга страна, Ши и бяла ружа действа като истинска хипоалергенна спасителна жилетка за справяне с сухия пърхот. След измиването се прилага успокояващ хидролат директно върху кожата. Това сваля напрежението и зачервеняването мигновенно, като невидим пожарогасител. А стимулиращ серум, той се добавя само при изрична нужда. И моля ви, задължително след малък тест за индивидуална реакция. Част пета. Нашият финален съвет и същинският ключ към здравето. Разгледахме детайлно и трите специфични профила, но забелязахте ли, че има една обща, обединяваща философия? Фундаменталната промяна в мисленето се състои в това да сменим самия въпрос, който си задаваме. Вместо да се вманиачаваме в строги графици и постоянно да се питаме колко често трябва да мия косата си, е време да насочим вниманието си навътре. Истинският въпрос е: как точно реагира моят скалп днес? Запомнете това. Правилният избор на натурални продукти и честотата на тяхното използване трябва да бъдат продиктувани единствено и само от вашите индивидуални нужди в дадения момент. Откриването на специфичния ви профил е първата и най-важна крачка.
Това е основата за създаването на ефективна, балансирана рутина, която носи истински резултати, без да разчита на агресивни химикали и бързи изкуствени решения. И така, преди следващото планирано измиване, направете една кратка пауза. Оценете реалната ситуация. Попитайте се, какво е истинското състояние на скалпа ми точно днес? Има ли омазняване? Усеща ли се сухота? Има ли зачервяване? Разбирането на този отговор и изборът на правилната натурална грижа е единственият сигурен път към преобразяването на всяка проблемна коса в дълготрайно здрава, силна и жизнена. Успех! Живица.